Здравейте, това е първи епизод от нашата поредица Тайните на Родопите, която ще продължи много време. Тук що се намери или не знам дали е хора преди се намери, но тук що намерихме нещо като гробница, според моите теории и според нея, Катя, теории, те също са две и те са същите като моите. Гробница и място за измъчване. Сега ще се доближим до тук. Виждате, там има нещо като вода. Не знам дали се улавя на камерата. Тъй добре. Виждате. Тук. Там според мен и нея се предполага, че има гробница и там има дупка. Как се озова там? Кажи това. Да, това е друг член на този канал, Благой, който явно се е качил горе. Не сме горе. След него. Ето една дупка, според мен, която, ако е било място за измъчване, е излизала кръвта от тук. Вау! Наистина. Но ще ви покажа. Снимай да се види колко е голям камъка. Снимай ме така. Сега гледайте колко е голям камък със сравнение с Катя. Ето го и него. Сега ще покажа. След малко ще се върнем с кадри отгоре на камъка. Сега ще паузирам. Искам да се извиня за малко по-лошото качество. Просто е мъгла и не мога да снимам професионално. Затова сега ще се върнем отгоре. Ето там долу, вижте. Здравейте и сме отгоре на камъка, бе. Сега ще се качим. Хайде, давайте. Няма да ходиш накрая. Може да се парзали накрая от влагата. Дали стига толкова, защото до там. Вижте, намерихме втора дупка. Намерихме. До тук. Вижте сега. Великия излез на Родопите. Извинете за сега, просто май падна капка върху камерата. И довиждане от този клип. Тук ли? Дай да ви снимам във видеото сега. Чакай се. Тарарарам. Нашия оператор. Махни го телефона малко. Стой така. Стой. Пауза. И довиждане. Страхотна е тази мъгла. До нови срещи. Може би ще се видим друга седмица, която... Довиждане и чао!